Здравейте! Вие гледате Светът и ние и за това светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Атанасова. Днес ще говорим за дава ли се нова война между Русия и Украина и как великите сили и европейските институции гледат на все по-голямото напрежение между двете страни. Ще разберете и защо отразяването на кончината на принц Филип свали рейтинга на всички британски телевизии. Това след малко. Американските здравни институции призоваха за временно спиране на вакцинирането с Джонсон и Джонсон, след като бяха съобщени няколко редки случая на тромбоза, които се свързват с нея. Администрацията по храните и лекарствата заяви, че това е прекалена предпазливост. Сега вижте и другите водещи новини от деня, събрани от Биляна Бонева. Правната комисия и комисията по здравеопазване в Европарламент обсъждат предложението на Европейската комисия за създаване на зелените вакцинационни сертификати. Очаква се те да влязат в сила до началото на лятото и да улеснят движението в рамките на Европейския съюз. Сертификатите ще съдържат информация дали дадено лице е вакцинирано срещу COVID-19 или има антитела след прекарана болест или отрицателен тест. За да влязат в сила, сертификатите трябва да бъдат одобрени от Европарламента и от Съвета на Европейския съюз. Германското правителство промени закона за защита от инфекции. С поправките се отнема правото на отделните провинции да налагат ограничителни мерки. Решенията ще се вземат на федерално ниво. Промените предизвикаха противоречиви реакции в Германия. Законът предвижда правителството в Берлин да налага в рисковите зони вечерен час и да затваря училищата. Следващите дни законът трябва да бъде одобрен от парламента. Минеаполис преживя втора нощ на ожесточени протести заради убития от полицай млад чернокож мъж. Хиляди излязоха по улиците на града с искане за справедливо за убийството на 20-годишния Донте Райт. Той беше застрелян в неделя по време на пътна проверка. Той беше син, той беше брат, чичо, баща, внук. Той не заслужаваше това. Шефът на местната полиция определи случилото се като стрелба по невнимание. Полицайката е използвала пистолет вместо тейзер, електрошоково оръжие. Полицайката е с 26-годишен опит. Протестиращите настояват за уволнението и за реформа на полицията. Изданието Политико написа днес, че френско-говорящия държавен секретар на Съединените щати Антони Блинкен или много обича Брюксел, или нещо се случва. Защото той пристига за среща с европейските си колеги за втори път в рамките на няколко седмици. С него е и министъра на отбраната Лойд Остин. Имайки предвид напрежението в последните дни по границата между Русия и Украина, изглежда по-вероятно второто предположение. Нещо се случва. Деси Апостолова ще ни каже какви новини произведе тяхното присъствие в бългийската столица. Деси, здравейте! Разбрали се в каква степен посещението на Блинкен и Остин е свързано с Украина? Срещнаха ли се с техния колега, украинския външен министър? Добър ден от Брюксел, Жени. Преди да тръгне от Вашингтон, Брюксел, Блинкен каза, че ще разговаря с партньорите от Алианса по различни въпроси. Разбира се, обаче в контекста на днешния ден се очаква тема номер едно да бъде, както и ти спомена, напрежението между Украина и Русия. Украинският външен министър също е днес тук в Брюксел, за да поиска подкрепата на НАТО в този все по-ескалиращ конфликт. Все още не е ясно дали Блинкен е имал среща с него. Най-вероятно, да, информация все още няма, но пък украинският външен министър и генералният секретар на НАТО дадоха съвместна пресконференция, в която Столтенберг, разбира се, препотвърди подкрепата на НАТО за Украина, а самата Украина поиска повече санкции срещу Русия и повече военна помощ. А дали това ще бъде облечено в някаква форма от Европейския съюз, някаква обща резолюция? Какво да очакваме? Освен разговори в НАТО, разбира се, темата е актуална и в европейските институции. Днес различни представители, евродепутати поискаха също така темата да бъде обсъждана отново в Европейския съюз и да бъдат налагани нови санкции на Русия заради продължаващото, ескалиращото напрежение. Благодаря, Деси. Чрез теб ще продължаваме да следим и темата от Брюксел.
Русия днес предупреди Съединените щати да държат военните си кораби далеч от Крим. Цитирам, за тяхно добро. И окачествиха разполагането в Черно море на техни сили провокация към руските нерви. По взривоопасната тема сега ще говорим с Николай Кръстев, който преди години беше и кореспондент на Националното радио в Москва. Здравейте, господин Кръстев. Да започнем с новините от днес. Те са в развитие, в очакване, както видяхме от нашия кореспондент Брюксел. Ясно обаче става едно очевиден ангажимент на Съединените щати по темата, след като се видя, че се струпват руски части по границата с Украина. Какво според вас се случва всъщност? Ами, ние сме свидетели в момента в един нов етап на напрежение, което наблюдаваме не само на руско-украинската граница, но и в Черноморският регион. Хубаво е, когато Русия казва, че не е добре да има американски кораби в Черно море, тогава е добре, разбира се, да не се прехвърлят пък руските кораби от Балтийско море в Черно море, защото ако Запад искаше да попречи на тези кораби да стигнат до своето последно назначение Черно море, можеше да затвори, например, Гибралтарският проход. Така че по-добре наистина да не се стига до напрежение, но явно е, че в момента сме свидетели на една много голяма вълна от ескалация. Аз не очаквам да има конфликт, но корабите на Съединените щати в момента в Черно море ще бъдат като един възпиращ фактор, защото никак не е изключено да видим онези събития от 2008 година с Грузия, когато грузинските власти като че ли не успяха добре да преценят, че всяко едно изпускане на нервите може да бъде използвано от Русия и от руските военни, за да навлязат в част от грузинската територия. Така че това, което виждаме отново като че ли да се върнем към онези събития от лятото на 2008 година, когато се провокира напрежение, за да може да се влезе на грузинска територия от руските части. Според европейски източници също по границата има повече руски части от всякога, от 2014 година насам, когато Русия практически влезе в Украина. На ръба на военен конфликт ли е ситуацията в момента, дотолкова доколкото какво ще направи Русия непредвидимо, но също така непредвидимо как ще реагира Украина? Непредвидимо е, но аз все си мисля, че до военни действия няма да стигне. Може би ще има размяна на любезности по военному, но няма да има война. Което е така, нека да бъде ясно, че може да има просто продължаване на силното напрежение в момента, на което сме свидетели. Но както казах и преди малко, фактически американските кораби в Черно море са възпиращ фактор. Така че Русия да не може да си позволява да прави в момента нищо, което да доведе до напрежение в регионалната сигурност и Черноморския регион. И тук се оформя една голяма въпросителна. Ако се стоварва оръжие, но няма да има война, защо това се прави от страна на Русия и защо сега? Въпросът е много хубав, който ми задавате, защото като че ли в последно време, последната една седмица и половина, откакто започна това силно напрежение отново между Русия и Украина, изгубихме посоката на информациите за господин Навални. Какво става с него? Здравото ние следим отблизо между другото. Вашето предаване да. Истина прави приятно изключение. Но в се позабравя малко, като че ли този случай. Темата минава на по-заден план. Виждаме, че фактически здравното му състояние никак не е добре. Дори вчера четахме в руските медии, едва ли не, че той ще трябва да бъде хранен насилствено от затворническите власти, от в колонията, в която се намира. Така че това е онова, което в момента като че ли се опитва да измести онова внимание, свързано с здравето на господин Навални и дали фактически нежеланието на здравните власти да се поинтересуват от неговото положение няма да доведе до неговия летален край. Добре, но безспорно това измества вниманието от едната тема към другата, но това не е пак в плюс на политиката на Путин. Отговори се отново за санкции, но по друг повод. Да, но вижте, Русия още от времето, когато аз работих малко след украинската инвазия и след влизането в източна Украина и анексията на Крим, още тогава Русия даваше сигнал, че тя застава зад своите, зад рускоговорящото население в източна Украина, което трябва да бъде защитено според нея. Те правиха всичко възможно на международната сцена да доказват правотата на
двете така наречени републики, Луганската и Донецката. И напрежението още от тогава се таи. Само сега в момента Русия чака просто удобен момент, за да се засилва това регионално напрежение. Защото сега вече проблема не е само на границата, а проблема вече се измесва и в Черноморският регион, което е ключово. За първи път виждаме вече криза става по-широка от понятието междуграничен проблем. И много е интересно как се държат други играчи в този район. Турция, например, която по определени теми партнира с Русия, в случая като че ли застава зад Украина. Да, вижте, Русия и Турция вече започват да не бъдат в един и същи, в една и съща лодка. Те имат много разминаващи си интереси. Видяхме какво стана в Сирия, виждаме какво става в момента в Либия, където Турция има свои определени политически и икономически интереси. Сега в Черно море, където Турция много сериозно и категорично помага на Украина, посещението на Володимир Зеленски в Анкара само преди няколко дни през уикенда. Виждате, че Турция започва да снабдява с оръжие украинската армия, безпилотните самолети, дроновете, които летяха върху на проблемния регион, където разбрахме, че има такова голямо струпване на руски въоръжени сили на руско-украинската граница. Въобще, засилването на отношенията в момента между Анкара и Киев показва, че Анкара иска да бъде един от сериозните играчи в Черноморието. Морския регион. Още повече, че от известно време тя разкри няколко нови военноморски бази в Черно море, които са в отговор на руските военноморски бази, появили се в Черноморският регион. Така че напрежението наистина тлее във въздуха в този район. Явно, че Турция няма да бъде безучастна, защото връзката с кримските татари е много силна между Крим и властите в Анкара. Така че това е нещо, което трябва да бъде взимано винаги под внимание. От Русия направиха една аналогия, която ми се стори интересна. Ние и двамата сме следили разпада на бивша Югославия. От Русия сравниха събитията в Донбас с Сребреница. Уместно ли е изобщо да се говори за такова нещо? За втори път Русия само за няколко месеца прави подобна аналогия, говорики за Сребреница, което може да се случи на територията на Донбас. Но подобна аналогия, ако говорим в по-общия план, не е възможна, защото имаше други събития, които доведоха до нахлуването на сръбските паравоенни части в Сребреница и до унищожаването на 8000 босненски мюсюлмани. Сега чуваме от Москва едва ли не, че всъщност това е опит, всеки опит да бъде затворен на границата от украинските власти, щяло да доведе до една подобна сребренизация, както сега е модерно да се казва, на Донбас. Но това не е възможно. Аз ще ви припомня, че през 1995 година именно Русия беше тази, която не се съгласи с ставащото в Сребреница и гласува за това, че е неприемливо в международен план. Но виждаме, че от 2008-2009 година Русия страшно много се променя. Днес говори за Сребреница, нагнетява отново напрежение, връщайки старите югославски проблеми, само че от Балканите ги прехвърля днес в постсъветското пространство в Черноморския регион и се опитва да използва страховете на хората от етническо напрежение. И тук е големия проблем, защото когато Русия се опитва да връща тези духове от миналото, добре е да казва истинските факти. А фактите са, че хората на Радко Младич, паравоенните части в Босна, всъщност бяха под контрола на Белград. Ако можем да правим паралел, сега под контрола на Москва са така речените Луганска и Донецка републики. Те са под контрола на Москва. Докато работих в Москва, дори Русия разсъждаваше дали да не издава руски паспорти на гражданите на тези така наречени републики. Ако може да търсим аналогия, тя е само в тази част, но не и в другата, която вече навежда на други по-страшни разсъждения. Трябва да приключим само с едно изречение. Заставате зад прогнозата си, че няма да има сражение, така ли? Ами честно казвам, мисля, че няма да има сражение. Може би ще има
още засилване на напрежението, това е факт, но до военни действия не вярвам, защото в крайна сметка и Вашингтон, и Москва осъзнават, че трябва да работят на дипломатически план. Не всички канали в дипломацията са изключени в момента и мисля, че на Русия трябва да ни е съвсем без значение какво става в международните отношения, защото ето днес господин Песков каза, че има възможност Русия да бъде изключена от международният режим на размяна на финансови средства. Така че по-добре е да не се стига до военни действия. Може би ще бъде по-разумно и за руската страна. Благодаря за вашия коментар. Благодаря аз. И още една тема, в която са замесени Съединените щати и Русия. Москва изрази надежда, че Вашингтон ще се върне към спазването на условията по иранската ядрена сделка. Това стана ясно след разговор между външните министри на Русия и Иран Сергей Лавров и Джафат Зариф. Техеран е изразил готовност да върви в тази посока, ако и Вашингтон предприеме необходимите стъпки, каза още Лавров в иранската столица. Руският дипломат номер 1 осъди санкциите, наложени на Иран миналата седмица. Според него е неприемливо в хода на преговори за спазване на иранската ядрена сделка, които вървят във Виена, да се налагат рестрикции. По думите на иранския външен министър Зариф, инцидентът в ядрената централа на Танц застрашава диалога. Американците трябва да разберат, че подобни действия и санкции не помагат за регулиране на ситуацията, каза още Зариф. Обсъждаме всички опити за подкопаване на преговорния процес във Виена. Надявам се, че всички европейски колеги ще разберат неприемливостта на подобни действия и ще предприемат съответните мерки, за да не саботират преговорите. Едностранните санкции, наложени от Вашингтон, трябва да бъдат отменени. За нас няма проблем да се върнем към изпълнението на нашите задължения по споразумението. Но американците трябва да знаят, че нито санкциите, нито саботиращите действия ще им дадат инструменти за преговори. Подобни действия само ще направят ситуацията по-тежка за тях. И на финала нещо, което ни се стори любопитно. Медиите в Великобритания публикуваха данни за голям спад на зрителския интерес към BBC и другите големи телевизионни канали на острова в деня на смъртта на принц Филип, когато заради отразяването на събитието всички редовни програми между 19 и 23 часа бяха свалени. Най-много е спаднал рейтингът на частната ITV с около 60 на 100. Същевременно BBC са получили толкова много оплаквания, че се е наложило за няколко дни да публикуват на страницата си специален електронен формуляр, в който зрителите да могат да изложат ясно от какво са недоволни. Оплакванията са били повече от 110 000, безпрецедентен брой в телевизионната история на Великобритания. Според повечето зрители, отразяването на тъжното събитие отнело неоправдано много програмно време за сметка на всички други важни теми, включително и пандемията. Има и обаче оплаквания в друга посока за поведението или облеклото на водещите или за включването на интервю с принц Андрю, третия син на британската кралица, чиято популярност пострада след като името му беше замесено в скандал за връзки с американски финансист, обвинен в сексуални посегателства. Това беше всичко за днес. Очаквайте ни отново утре. Сега останете с България в 60 минути. От нашия екип, приятна вечер!